308 сигнала са получени в МВР за нарушаване на изборното законодателство и политическите права на гражданите. Най-много те са в Бургас – 48 и в Варна – 34. 237 от всички постъпили сигнали са свързани с купуване на гласове в полза на политически партии или коалиции. 13 за неправомерна агитация, 10 за унищожаване на имущество, 3 за корпоративен вот и 45 за други нарушения, свързани с изборния процес. 73 досъдебни производства са образувани, 45 са разследвани по общия ред и 28 са бързите производства. 67 досъдебни производства са по член 167-169 от Наказателния кодекс. Знаете, че тези членове са точно свързани с политическите права на българските граждани. Съставени са 971 предупредителни протокола по член 65 от Закона за Министерството на вътрешните работи.